Ето ме, Иван Иванов. Това нещо, което виждате зад мен е стената. Великата стена или границата между Америка и Мексико. Така че аз съм само на може би 100 метра от Мексико. В тази посока там се намира самата граница и ако времето hey, it's a Tijuana over there or it's San Diego? That is the Tijuana over there or the San Diego? Like all the hills, the houses, Yeah. it's TJ. So it's not Tijuana. No, it is Tijuana. This is Tijuana? All the buildings. Yeah. All the buildings is Mexico. Okay. Хора, може би няма да го видите, но там в мрака или в мъглата е Тихуана. С просто око може да се види един хълм с къщи и сгради. Буквално казано, аз съм само на една ръка разстояние от Мексико. Ще се опитам да отида и на самата граница. Всъщност, мислих си с този приятел, който ми помага, който уча в момента да бъде техник, казах му, айде да ходим до Тихуана. Той вика, много е опасно, само като пресечем границата и ще дойдат мексикански полицаи и ще искат и ще кажат, че нещо си направил, че нещо си сгрешил със закона и веднага ще искат пари. Корупция, братче. Най-малкото $20. Може да искате 100, могат да искате повече. Зависи от настроението. Ако да речем не им дадеш, могат да те сложат белезниците и да те пъхнат в затвора, докато не си платиш бакшиша, за да бъдеш освободен. Имам един приятел, който живее близо до Сан Диего. Ще разговарям с него. Може би картината не е чак толкова страшна, но аз лично не бих рискувал. До скоро.